Здравейте хора, днес ще играем King of Thieves и нека да започваме. Изчакайте малко да намаля само. Така, изчакайте секунда. Така, ще играем на King of Thieves и нека започваме. Това сега, това ще го сложа с това. И нека да играем. Не, има малко пари. Има малко пари. Малко пари. Малко пари. Малко пари. Ай, този. Не успях. Не. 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 Хайде този. Ще пробваме. И... какъв съм добър, бе. Чакай го то спе да размери. Два. Аре, бе! Така. Бах, трудно. Mas dragađa. Ай, фак. Така. Спечелихме. Аз преди малко съм почнал, защото съм на втори левел, виждате. И... чакайте малко. Трябва да направим нещо. Опа, не това. Това трябва да направим. Чек докато се заради. Ще взимам англизите. Както си. Upgrade. Не достига. Да, я го виждам. Така. Айде играем. Я съдя. Напробвах си аз. Как сериозно, че... Гах ти яко. Ей! Още не хора. Почваме го. Така. И три капата. Знам как вече. Не трябваше да скачам. Както виждате, аз съм много добър на тази игра и го минавам. Ако съм настигнал. Хора, умолявам, абонирайте се, защото няма много абонати и искам да мина YamBG. Искам да го мина по абонати и
Да, и да. Искам да го мина. И затова моля, абонирайте се, харесайте и ги гледайте по-често. Моля. Така, 9 лева. Да, го гледа какъв 9 лева. Какво мишка, бе? Човек, не искам да късмисли, искам да има. Честно казвам, като замисля, не е чак толкова лесно. Yes! Yes! Wow, collect. Няма ги дам 5. Такива. И яка база. И това беше от мен. Чакайте. Още една игричка и свършваме за това е за вас, хора. Гледайте. О, мале, аз съм много добър. Човек. Право. Това. Беше от мен, хора. За много ви харесва клипа. И до виждане.